Броени дни преди края на своя мандат, служебният министър на здравеопазването Стойчо Кацаров взе важното решение за преобразуване чрез вливане на болница Лозенец в специализираната болница по детски болести професор Иван Митев, въпреки протестите и липсата на анализ дали това е най-доброто. В знак на несъгласие срещу решението, вчера Медицинския факултет към Софийския университет обяви, че прекратява занятията на студентите, а недоволството на лекарите от болница Лозенец не стихва. Ето и аргументите на министъра детската болница да бъде точно там. Тя се намира в самия Южен парк. Едва ли човек може да си представи по-хубаво място, за да бъде изградена болница за деца, които болни деца, които да могат, излизайки от сградата, да си почиват в самия Южен парк. Така, мой гост сега е директорът на болница Лозенец, доцент Радосвет Горнев. Добро утро. Добро утро. Здравейте, драго ми е да ви видя. Какво ще отговорите на министър Кацаров, който, това беше изказване от началото на седмицата, почти всеки ден се опитва да внуши, че всъщност вие не обичате децата, след като не желаете болницата да бъде в близост или в болницата, която сега оглавявате? Това не е истина. Това просто не е истина. Ние искаме да се осъществи най-сетне след 15 години членство в Европейския съюз идеята, каузата за детска болница да се осъществи. Колкото по-рано, толкова по-добре. В двора на Лозенец още по-добре. Като част от Медицинския факултет на Софийския университет, болница Лозенец е основна база на този университет. Този акт, който даже не е официализиран, той не е влязъл в болница Лозенец. Става въпрос за един протокол, писан на коляно, на тъмно, най-вероятно, защото е правно неиздържан. Този протокол, написан, забележете, на 8 декември, на празника на студентите. Този протокол унищожава университетската болница Лозенец. Буквално унищожава. Унищожава основната база на Софийския университет и по този начин се унищожава Медицинския факултет. Всъщност след подписването на този протокол от министъра, съществува ли в момента в правния мир болница Лозенец? Болница Лозенец съществува в правния мир до момента на вписването на този акт в агенцията по вписвания, както си е по нормативната уредба. Вижте, ние сме европейска страна. Ние сме част от Европейския съюз. Ние трябва да спазваме нормите, правилата, законите, разпоредбите. Няма никакъв диалог, нито с съсловните организации, нито с ръководството на двете болници за това как може да стане нещо, което толкова години сме пропуснали да направим. Тоест, пристъпвайки към това важно решение, никой от Здравното министерство, нито министъра, нито неговите заместници, например, не са потърсили вашето мнение за това. Нашето мнение беше изразено категорично още септември месец, когато имаше действащо Народно събрание и действаща здравна комисия и тогава на отговор на питане на депутат, министър Кацаров изрази това желание да бъде осъществено по този начин. Още тогава категорично дори и тези, които са най-големите радетели, а именно неправителствените организации, изразиха мнение, че това е невъзможно да стане такова механично сливане, а в случая става въпрос за поглъщане. Това е нещо, което преди 3 години беше доказано, когато имаше действащо Народно събрание, действаща здравна комисия с огромни аргументи от всички институции и това беше отхвърлено тогава. Успяхте ли през тази седмица на протести и на брожения да се видите с здравния министър Стойчо Кацаров? Последната среща с здравният министър осъществих на 7 декември. Пред цялото ръководство на министерството изложих аргументите на колектива на болница Лозенец и на академичния състав на болницата за това, че унищожаването на болницата дори в името на тази популистка идея, защото за мен това е популистка идея в 12 без 5
е несъстоятелно. Нещо повече. Заявих категорично, че всеки трябва да носи своите отговорности, взимайки такива решения. И въпреки вашето решение, ден по-късно, здравният министър прави точно това. Точно обратното. На мнението, което вие сте изразил, кажете ми, накратко моля ви, доцент Горнев, какво е вашето обяснение? Защо здравният министър прави всичко това буквално 3 дни преди да си отиде? Преди да престане да бъде здравен министър? Това е фундаментално решение, за което, както вие казахте, вече говорим, може би десетилетие. Защо му е на един министър, при положение, че той в понеделник няма да е министър, в сряда да подписва такова важно решение? Очевидно е, че години наред има икономически интереси. Земята на болница Лозенец е 160 декара. Оценката, пазарната е 1 милиард лева. Строителството на нови болници в София, особено частни, е свързано с това да бъдат закрити съществуващи такива. Натиска върху държавните болници е огромен. Очевидно е, че преструктурирането на здравеопазването трябва да премине през това държавата да осигури такива лечебни заведения, които да могат да покрият целия спектър на здравни услуги, а не само тези, които са скъпоструващи. Очевидно е, че точно детските клинични пътеки са най-ниско оценени. Аз не съм чул да има частна детска болница. С други думи, вие казвате, че голямата цел на това упражнение е да бъде закрита една или повече държавни болници, за да се отвори място за частни болници. И още по-страшно, да бъде закрита университетската болница на Софийския университет. Всеки един голям университет в Цюрих, Хайдлберг, насякъде в Европа, е с мощна, силна, високотехнологична болница, която прави трансплантации, която прави уникални операции. Това е нашата болница. Това е университетската болница Лозенец. Това е лицето. Сатанизирането на нашата болница, постоянният етикет, нашият принципал не се научи за толкова месеци, че нашата болница не е правителствена болница. Да, направи университетска болница. Господин Кацаров не е разбрал, че вече не сте правителствена болница, но може би пък ще го разбере днес, не знам. Нашите студенти са повече от 1000. Ние изпратихме сега 9-я випуск на нашите студенти. Казахте ми преди да започнем разговора, че следващата врата, на която ще почукате, е тази на Дондуков 2 на президента. Кога ще го направите? При първа възможност всички хора, които са отговорни, и най-вече президента на републиката, защото той в момента е най-отговорния за действията на служебното правителство и за действията на този служебен министър на здравеопазването. Така че имаме време и възможности да избегнем огромен проблем. Имаме възможности да решиме огромен проблем, загърбан десетки години назад. През годините се унищожиха от 90-та година до сега десетки здравни заведения, които бяха ангажирани с детското здравеопазване в София и в страната, включително санаториуми, които преминаха под не знам какви приватизации и преструктуриране. Същото ще стане и с Лозенец. Същото ще стане с унищожаването на университетската болница Лозенец. Сега ще има и нов кабинет, надявам се, в началото на другата седмица, така че вероятно ще потърсите съдействие от новия здравен министър, както и да се казва той, нали така? Аз разчитам на това, че на базата на анализи и преценка на състоянието на и формулирането на проблемите, можем да вземем правилни решения. Правилните решения в омагьосания кръг на темата детска болница и спекулациите с детското здравеопазване, което безспорно е приоритет номер 1 на всяка европейска страна и трябва да бъде и на следващото управление. Аз разчитам, че следващото управление, както е заложено в неговата програма, ще направи така, че най-сетне
в обозримо в бъдеще да направим и детска болница и да направим всичко възможно детското здравеопазване да бъде изведено до нива, които са съпоставими с европейските стандарти. Сега, доцент Горнев, искам да завършим с една история около вас, която гръмна преди няколко седмици. Мисля, че след това не сте коментирали. Антикорупционната комисия откри конфликт на интереси при вас. На 9 юли сте подписали договор сам със себе си и заради това ви грози глоба от 10 000 лева. Помня вашето последно изявление, че разбирате за това решение на КОНПИ от медиите, а не то не е изпратено лично до вас. Но осветлете тази история. В конфликт на интереси ли сте? Ще обжалвате ли това решение на Антикорупционната комисия? Аз пазих закона. Законът изисква, стъпвайки, макар и временно, като изпълнителен директор на болницата, да освободя заеманата от мен длъжност, а именно началник на клиника по хирургия. Аз спазих закона. Така че конфликт на интереси нямам, защото аз се освободих от длъжност, де-факто, началник клиника. По-скоро аз имам огромен конфликт с тези хора, които имат интереси именно във връзка с това тази земя на болница Лозенец да бъде разграбена. Смятате ли, че този акт на Антикорупционната комисия е свързан с тази битка, която вие водите с интересите? Аз смятам, че комисията е спазила закона и в законовия срок съм обжалвал нейното решение. Ще спазя решението на съда. Добре. Благодаря ви, доцент Горнев, за това интервю. Все още нищо не е приключило. Темата продължава. Ние, медиите, ще следим какво ще се случи, както с болница Лозенец, която не е правителствена, така и с мечтата на поколения родители, техните деца да бъдат лекувани в съвременна европейска болница. Мечта, която досега беше напълно пропиляна.